нудли с сос. Китайски сос от Lidl. Първо запържаме месото. Може да вземете с пилешко месо, но ние го направихме с свинско. Втората част е да изсипем соса. Слагаме да стоплим вода, за да сварим нудлите. През това време месото вече е готово. Сваряваме нудлите. Мама ме научи на един трик. Бърз начин за лесно отцеждане. Смесваме месото, соса с нудлите.